Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Наско Дедосем и това е... ТОВА Е! Де не знам кой епизод на Minecraft е Survival и тук при мен говори мазе Жокър. Warning! Like you, bitch! Така, и в този епизод аз мисля да намеря малко сан и да... Да знаете, пичо е намерили диаманти, че и тоги. Давай, давай! Давай, давай, аз съм читър. Като просто си го знаеш. Как мислите вие, че намерил 22 диаманта се? А ей така намерил съм ги! Включвай, хоп, тропи, хайде, готово. Как става тая работа? Ами, ей така, как става твоята? И включвай, хоп, тропи, хайде и... Давай, давай, всичко тип-топ, намерил 22 диаманта и... Давай. Да. Не, бе, до сега се базиках спокойно, не е читвал аз. Абе, знам, бе. Чакай се. Абе, тук имам 25 дърво... Аха, не. Няма да се тревожите. Чакай, да знаеш тя, защото тук си плачва... не си плачва, ами взимам Кайген за Vegas Pro 10-ката и ще трябва да си изключа микрофона, защото тая песничката, която за Кайген направи... Тен-тен-тен-тен-тереден! Тарен! И когато съм усилил тон клоните и става... Някаква такова хиперсилно се чува. Ами за кого си ги усилил? Намали ги? Да, ама няма да се говори с тебе, така че ще изключа микрофона, докато го направя. Хубаво. Да. И той се изключи микрофона, мая пагари! Нека да продължим. Така. Ти трябваш да го щупя. Аз съм тъп и не го направих. А, така. Колко модна стена, няма нищо. О, да! Achievement get. О, ме гъбе, нямам ли кол? Е, вас муде, съм нямам кол. А, тук има две. Тук си няма. Аре, бе, о, да. Така, трябва да минем кол, което звучи странно. Защото кол. Кол, а си е кол. Той е нужен, както знаете. Спокойно музичката е от Radio French Gish. Какво се щупя тя точка? Тук ли си? Абе, тук съм, нали, че казах за това музика. Да, бе. Ама, готов ли си? Не, бе, не съм. Аз затова ги изключвах програмата, за да мога се отговоря. А. Така. Така. Няма нищо.
Ама да. Така, са, как да поръчисим и да оберем сапнегите. Аз пък сапнегите дървецата. Да. Здравей, пате! О, Боже! Стига, че вече се е пекло. Дай си дърво. Стига там. Ако... Така сега това арбе. Ей, едно ме остана. О, Боже. О! Това не го знаеш, че панела, като е сам егът се щупе. Така става. Много яко. Така, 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 сега. Така, сега. Седем фената. Да може да намерим малко неща. Че изоставаме. Майна са. Ще ми трябва резервен кълбостон. Само дразня. Ще убия с кирпа. Така. Така. Сега, тук имаше нещо като пещена. И ето и милион многото коло, което ще го уберем.
Доста, смисъл, колко ми е важен. А, не помислях, че тук ще има лава, ама тук имаше. И тук имаше. А, тук ме няма има. Да. Доста ми беше нужен. Гледам, че свършва. Така че отиваме на другата страна. Тъй като гледам тук, а не, експлонали сме го. Експлонали сме го. Оф, аде бе, много жалко, много малко, няма нещо интересно, надкъм, така вече плата става, така, а да, по това не има коло, аз па коло айран. Опа. Така, спомням се, че бяхме копали, но нещо много малко сме експлонали. Малка част сме експлонали. Експлорнали, някак се така се казваше. Въй, доста е рано е. Аз имах 9. Бри, това е невероятно. Да, 14. Ай, на едно място. О, мога, не. Не. Ох. О, диамант! Мадафак! Yes! Диамант! Ето го. Вечен диамант. Ей, ако сега го кажа, че съм го читнал. Не съм го читнал, пичове. Наистина, ето диамант, два диаманта. Наистина не съм... Не съм го читнал, пичове. Ариш, ще видиш, бе. Негър тъп. Ще видиш. Аз ви казах, че той епизод ще намери диаманти. Еми да. Айми да. Да, ама не съм. Ключ от мене, айтем са и так и хайде. Да бе. Чек, а ще видиш какво. Тега че някакъв дит не може да намериш един диамант, какво са напъде. Само ли ти напомня, че в Селем 2/3 от диамантите, които са намерени, са мои, така че съжал брат. Ой, как си ми съш приказки ми. Да, ти сега реши да се обадиш. Еми, защото Вегаса ми се анинсталира, само като чу, че си намерил диаманти. Грабала, пустих и още за диаманти. Ааа. Бах ти запали не, по теми диаманти само. Мали ще ама. Тук си кобал, кобал. Че то как няма да е запален, като всеки епизод получава. Да, тогава си ги намирам. Да, точно ги намираш. Да, бе, ти като си пушка. Намираш ги със екс-рея. Намираш ти. Как ти искаш, после ще видиш клипа? Какво ще видя в клипа, как че идваш? Не бе, как съм ги намерил? Аз дори тук не го бях експлоунал, че... Но, миналия път, това в TV-то?
Здравейте, потребители, и да ви кажа, не снимах малко и намерих 22 диаманта. Абе, казах, че... казах, че епизода ми се изстрелва, маймуна мръсна. Намерим си само 22 диаманта, 22 диаманта. Абе, маймуна мръсна. Не са толкова с малко, че просто така е включил да си види там нещата и просто така копнал и намерил. Давай, човек, направо е, давай. Аз казах ли ви, че той ще намери диаманти? Да. Не съм ги читал, бе. Да, бе, маймуна мръсна. Добре, бе, може да не си ги читвал, бе. Може. Ти сега, като слушам разговора, ще... Чичкалки, бе! Не сега, като слушам клипа, ще почнеш да ми викаш, що ги читна, бе! Ами, да. А да, защото ще си инсталирам Sony Vegas. И ще отидеш там в Майнкрафт някой. И пи... Или сигурно ще отидеш в Майнкрафт с нема и там... Чове... ...и ще отидеш диаманта. А? И той там пак ще намери диаманти. Ако се чудите как... И аз не знам. Сещам се. With too many items. Да, бе, той е пълна да се няма. Все пак са казали админите на някои CS такива, че може да си помагаме с помощни средства. Ето, Наско този епизод показа как се работи с такова добре изработено помощно хубаво. Така е, потребители, не трябваше да говоря с тази мазна маймуна мръсна, която ми говори просто ти. Добре, не си ги чи. Клипа сега ще се казва Тъпо маймуна мръсна. Посветен е на мен. Да. Точно. Брей. И ако се чуете и ако кажете, че аз не съм прав, прав съм. Да, ако кажа, че не съм прав, значи те са прави, не че. Просто ви казвам, че Наско... Е чит. Просто ви казвам, че Ланинг е маймуна мръсна. По-добре е да си маймуна, отколкото да си жалкар, бич. Що не си? Лазе мъжа. Днеска заребяха ли та циганите на морето? Не, че ка съм ровията царевица. Купува ли си царевица, бе? Аз ни... И никога няма да опитам, що циганите се пикали вътре. Не си розен циганите пикалито с царевица. Хубава млечена от тестисите на млад мангъл. Не! Не! Умирам. Нямам това, нямам това. Маля, до вече ми се регенерейтва хилта, че ще я да умра от слава. О, да, и още диаманти, пичо, е, тук е. Чекай, не хваш ти диаманти, наистина! Пичове, мисля, че той е читър. Абе, мисля, че празни пикайски маймуна мръсна. Сега да ги убере и да се радвам на богатството си. Ей, циганчо. Ей, мангълчо. Това се е въгзел. Днеска яде ли царевица? Яде ли краставица? Че не знам, брат. Не съм се усетил. Така, колко диаманта? 6. 6, защото е с Fortune Cap. О, давай. И сега да ви обясня как той си измисли оправдание за това, че е намерил толкова много диаманти в TV-то. Каза ми, че ги е взел с Fortune кирката и че са били само 7. Само ти поясни, че Fortune кирката не винаги си взима по 3. Наколкото и Fortune кирката, тия не може да взима винаги по 3. И по-добре си признай, че или си намерил 3 купчинки, от които поне едната е читърска, или просто си читнал всичките и си ги подбрал.
О, Фаби, аз не се занимавам с тебе, човек. Ще си хвърля 8 диаманта. Макар че не съм ги чиднал. Ще си хвърля, защото ми писна, че само тук да ми се оправят. Аз глупсти. Като един човек може да... А, да, йо, ето още диаманти намерих. А, не, ще... Ето ги още диаманти, бъде, пича. Той си ги беше приготвил да ги намери сега. Но виждате, че... Не, не знаеш, че хора... Там... Добре, че моя милост беше тука да разбере тайните планове на Наско. А, чек, аз ще ги махна, не, аз се занимавам тука. Си тука половин час ми има дърдориш, както се обадих. Ама не, не се, бе, как толкова много ще си направи диамант? Имах една кирка и човек... Имаха... Аз пък имаха един диамант. И човек не знам как, ама не знам по колко съм падали, не помня, ама наистина ги намерих и ти ги показах, ама че... И какво и от един диамант ти фръкнали още 22? Еми... Копам с фортун кирката! Добре, добре, приема ти са, хай. Приема ми са. После баш ще ми кажеш и баш е чизена. Ами на, не, брат. Не, да, сестро. Сестро. О да, яка песничка. Мада, пока. Само да питам на новия снам, защото имаш ли тумени айтем? Само това искам да питам. Новия сам. Да. Ето, виждате, просто... И какво бе, какво като съм имал, аз никога не го използвам в клипове. Освен при спешни случаи. Ако имам 30... Добре, хубаво, хайде. Ако имам 30 диаманта, той да е читвал в клиповете. Той е читвал преди клиповете. Оф, я се занимавам с тебе. Имам една истина, която да кажа за Слем. Която стана, заради него, но няма да я кажа, нарочно. Е, това аз не съм читвал, е. Която се спомням. И никога няма да се забравя, знам, че тя ще... Инсталирам, чакай, пак почвам да инсталирам. Да, има една истина наистина за Слем, която аз няма да кажа, обаче, защото не съм жалък. Къд него. Жалък ли е кюбич? Така. И да, не съм жалка като него. За да... Той е чука! Затова няма да я кажете за истина. А, но... Как ви да е? Сега да потърсим още малко. Тук да е... Марина! Кай малко, че прекратих инсталирането, да попитам каква е истината, защото ми се губи от паметта. Ще я кажа след клипа. Не съм тъп да я кажа тука, както ти веднага я каза. Ама как че той даже не е истина, което казваш, ама... Виждате, че ка... Да, добре... Добре, хайде да приемем, че не е читво. Два епизода намираш... Този път пак 20 диаманта си намерил. Да, да, 12, само 8! 8, 8, защото другите 8 ги свърли. Кви осебе, не съм правил нищо, е! Ако искаш виж клипа, бах ти тъпя провал да стана в клипа. Чай тук, че нещо ми е гноясало. Ко ти гноясало, е? То ти въобще дума ли, бе? Гноясал ми, вика. Ам да, бе, такова бях се отраскал и не го бях, такова, не го бях промил и мръстите са гноясал. Знаете обичайния план, ето. Сега той ще случва чуйте. Това вечерния план в клиповете, мои драги дами и господа, и добре, че от така нашите дигнаха. Така, сигурно някой мен ще ме търси. Спирам клипа. Отново се завършвам в клипа. Един пак ми искаше да говорим по скайпа. Thank you.
съм да не откъде дойдох. Не знам тук, но тук ти една на място. Ай, тук някъде бях тръгнал. Насе, ти имаш крак за играта Sony Vegas Pro 10-ката. Не, за клавиатурата с крак. Ами, защото не ми отчита всичките кодове и ми трябва. Ами, за те ти казах какво искаш ти пратя Keygen-а. Има една програмка Keygen за абсолютно всички, за абсолютно всички версии на Sony Vegas. Ти в момента снимаш? Да, бе. Хубаво ще ли ми го пратиш? Хубаво, 8. Чакай да се слушам. Само да се водя по торчовете, да ми се е тук някъде беше изхода. И сега колко са диамантите? 8. А, не всъщност 5, защото си направих една диамантена клика. Защото ми свърш. А, добре. Ама това къв... на какво е този епизод? Боже, който е? На какво е този епизод? Къв, на бета? Ска... на бета сървайвал. Чек, намерих печка и крафтинг, които ги бях сложил в един стар епизод. Първият път като намерих, като копах мината. И първите диаманти, които намерих. Игач. Всичко се свързва с диаманти при нас. Да, е. Защото аз съм богат. Не съм като бедните. Аз мога да намерям диаманти. Знам къде са, на кой левел са, точно къде са. На кой левел съм? На 12, на 6 и от на 2. От 12 до 6 левел са. Се намират. Ама не. На трети най-много са. Дай на трети, ама на трети чекти, на трети са диамантите най-вече са по 3-4. Да, ама и на девети също има много. О, намерих любимото ти купче. А, лапис. Така. А? Нищо, викам така. Намеря ли си го? Купчето. Да. Купчето. Купч. М? Купч. Много ти... някак странно ми звучи за дума. Купч. А. Купч. Ега, всякакъв епизод. Много епичен. Много смешен. Много изяви. Всичко. И голяма ебавка с Наско. Което... е, видяхте ли как се призна, че се ебава с мен? Тъй, че не съм ги чекал. Така. Така. Ай, свършваме епизода, ти ще кажа нещо после. Хубаво. И аз имам да ти кажа нещо после. Кво са пухахаш? Чай мол! О, магът е в гравел. Да се мани... мани ме от тук. Да, аз пак съм тук и ядах тук. Как искам да ми дадеш? Кой ще дам пак? Аааа, то кай гена? Да, ще го дам. Така, и тук излязах някъде. Не знам къде излязах. Ама на бета, на бета човек няма как да съм ги читал, защото нямам това и на айтемс. А. Ще ми направиш ли? Какво да си направя? Прати ми Keygen-а. Абе, чакай му да се слуша епизода, бе.
сега. Е, ти не го ли спаш? Не, ме ли съм. Кое? Епизода! Тво? Не съм си свършил епизода. Ай, искай някъде къща. Ще се пусна на по-пишната хамерка, докато си търся къщата. С кирката, нали, аз се обикалям света. Тази вечер, тази вечер, търся си самотна така къщичка, нали? Не. Търся я, търся я. Пък аз не. Ега тя като пароля. Намерих си хубави диаманти, аз нали... Той не ги е намерил, да? Warning твърди, че съм ги читнал, но това не е вярно, защото аз съм голем. Пълна истина е, но той отрича. А ти не можеш да видиш като мен. А пак той е фолк певица. А ти нямаш ритъм, аз имам. О? Защото до вечера... Warning ще ми кажи, читнал си диамантите. И той ще ми го каже още 100 пъти, да. Да, нали? Защото той твърди само тъпи про простоти, нали? Той е шокан! Обича да... Като тебе, шокан! Обича да възика хората! Хората, трябва да запишем в България Търси Талант. Ай, пускам се на изи, че да може... Пускам се на изи, че да може да правя и с зомбите някакви глупости. И тази вечер някой е тъпо зомби тръгна да ме следи. Да, да ме следи. Но много ми се дъха, аз ще го прасна с една кирка в главата. То ми дава Rotten Flesh. Идва още едно зомби зад мене, както и два крипера. Света гъм животях, те са най-големите изроди. Изроди. Защото до вечера криперите ще гърмят около мен. И ще ти пеят на скотичина ти. Ри-ри-ри-ри. И... Не, пускам се, разбира се, че се пусна на писо, защото те замета днес на тази вечер ще му убият. Така, о, чик, Вестофен. Чек, аз тук се обикалям, въобще не знам къде ми е пишуме, къщата. Да знаете, той чит. Да, пичове да знаете, аз не читвам. Чек, аз тук се обикалям и се търся къщата, намерих кулини. Диаманти, нали? Да. Да, да, по-просто ги намерих. Трябваше ги фърлиш, за да ми докажеш, че са истински. Да, ама ти сега си ги читнал, аз съм сигурен. Бъде, бъде. После ще помисля нещо друго. What the fuck, бачи равина? Нали, в него има диаманти, сигурно. Мислиш, че знам. Да. Аз сега тук ми дава някакви хипер трудни кодове. Ай, чек! От 10... От 10 песни, които дадаха току-що в топа. Освен Ангел Мерси, който не станахме, Смайли и Дейтмен Уокинг и една I Love My DJ, никто една друга не съм ги чувал. Сигурно са някакви вчерашни. Вчерашни? Той ти си вчерашен, ама какво те питам? Да. А ти си един часов. Аз съм сигурен, че Наско е читнал. Бъди, бъди.
после ще ви спомниш на нея. Ти да, аз намерих къщата. Вие знаете ли как той читва просто? Не знаете. Сега слагаме 30 000 неща да се пекат. И сега слагаме 30 000 неща да се вземат и да се използват по-късно. Да, направо. Няма да рестартирам компютъра си, за да завърши изчистването на компютъра си. Не го рестартвай. Hands up! Наско читна пак и ензъп. И той пак е счита. Пак е включил той чита. И се сложил... Аларник той вълнува глупости. Аз дори не съм шибан читър като него. Не съм читвал. Цяла нощ той го прави. Първо един път не съм читвал, това да ви го поясня. Наско един път в слем ми предложи, вика, хайде да слоем диаманти и после да ти им си ги взем. Той... да, той точно той го каза, но така си да е. Само един човек, един печага, който може да изкаже клипа до края и ще го разбере. Това сега да ви обясня. Той вика, вика сега... Айде да направим е така, ще ги сложим диамантите, аз знам къде са там на няколко крачки, там някакъв бренчмайник на 6 или на 7 левел. И аз бях отгоре в къщата. И два месеца за епизода сме на следващия.